Болдуйд. Ти толкова отрицателно влияние да имат към Има играта. двама. Full team, да. Тук ли е? При нас ли? Къде скочи? Да. Те ги отиват надолу. На следващите на пътя. Теле, дай да ходим да ги бим. Чай да се лут. Малката влезе тука пред мен единия. Видя го. Отвън е. Браво, бе. Браво. Пак ли тази хах? Е, с карма свали от 2 метра. Не 2, ама там Има 15 ли? метра. Няма никой. Това последния беше не с такива. Пак ти взех кила. Еми, не Пак ми ти взех върви, кила. това е. Давай. Карай се, пак ще не спаси живота ми то. Не ми върви, това е. Ще играя кара един път. Пускам тук. Так, къща, дите си. Там трябва да е някъде. Да, бе, крит, да. Крит, крит. Дай, бе. Файта, файта, файта. Браво. Други още два мема в дясно. То трябва да довърши, да му взем патрон. Двама ми влизат при мене. Браво, ти го напиши. Още някой отзад имаме. Да, чай, че трябва да си хилна. Той има карта тук един, ако ти трябва. Трябва ти патрони, бе, как не разбрахте. Кармар. Бати има патрони, не трябва... Ела ще дропна. Толкова кило без патрони направих направо. И аз не знам как стана Фокс. Аз само един кило имам. Ама повече съм спрятал, ако се събоиш. Асист. Асистент. Нека разгоря от хома с мастрелет. От хома мастрелет. Пай се, идва. Идва другите. Я го вие това за буст. На 120 някъде. Това ще дам. Има много. 4-5. А, намерих. Имаш. Значи от 120 някъде ме гърмяха. First aid има. Коля, идвам да ти дропна патрони. Ти ли ма стреляше? С... Проекта ли? Фул тим, брат! Бягай, бягай! Идвам, бустам си. Дай, взимаме колата да ходим към зоната, ебим майката тия. Ей, бахи ме! Ай, ай! Браво, аре, качвай. Още един ма. Ай, качва се, дай. Идват. Оп, човек срещу нас. Саут. Пресече пътя. Дървото не е саут. И други ма стреля. Казвам луткам. О, иди, е тука хора при мен. Даже не един. Двамата.
Умирам. Раз, и хилна. Цял един. Цял тим има тука. Абе, как няма да ги убиваме, майка ви дай ба. Трима са. Ама, един е на малко. И свали. Един е на малко. Браво бе, маняк. Аз. Бързо, бързо, бързо. Аз ги източих. Че много бързо кърви. А, взимай. О, зад нас, зад нас, зад нас, зад нас. На камък. Що ги направи ти, бе, брат? Бе... Карах я? Един беше под едната къща. 17. Е, тук вътре, в тази къща са, в тази къща са, къде съм аз. Чакам го да излезе. Браво, браво бе. Нокнат. Вътре са, вътре са. Остави го, остави го, той зоната ще го изкара така ли иначе. Нямам друга граната. Ей, свалим. Е! И убил. Не може да се взема чекай донър. Вътре с помпа ще излезне, бе. С помпа. Там. Извакумих се за повече килове, иска да взема още един 17 да направя. Но... Но лако оставаш. Чакам го да излезе от прозорца и ще. One more ще има. Другия прозорец гледа, това няма излезе. Тук прече. Гледай другия, аз ще гледам това къде ще скочи от него циня. Тук няма да излезе. Не, на решет, на решет. Оу, yeah. Оу, yeah. Thank you, guys.